поръчките в YouTube, в музикално-филовата индустрия за телекомуникационните компании и кабелни оператори, а спрямо кабелните оператори, телекомуникационните оператори, а спрямо на територията на Република България, да, спрямо да, не съм ходещо дърво, но съм човек, мога да кажа, че качеството на музика дори при мен е доста неудобно. Това, което мога да ви кажа, спрямо шумометрената вълна на... Да сте откранали номера ми случайно от някой телекомуникационен оператор и някой да си правил майтап, че климатика не е топлофикация, не е климатика, че не е електромера, не е телевизор, не е уредбата, е било отразващо спрямо това, което съм казал. Мисля, че е достатъчно ясно с продължението. А, било доста неудобно спрямо... Сега сте въртяли интриги с слушалки, хендсфрита, и продълженията и смарт устройства, защото вече е стана неудобно спрямо продължението. Дори да съм един, мога да ви, да ви кажа колкото повече ме целите спрямо продължението, защо го казвам. Ма аз трябва да съм малко така в не шоуто, малко актьорско майсторство, но не плюнката ми спрямо електрическия ток от батерията спрямо продължението. Спрямо, че няма етап, защото е истина, спрямо ушите ми, да ме обиждате, че не съм бил в банята и душа. Това, което мога да кажа, защо ли? Антони, тебе първо ще те отрепим с Марчел и Марчела. Алекс ще отрепя и нея, защото и двамата сте на първо място, знаете, жертва преношенията ми, но естествено това е майтап. Всичко добро, паднаха и двамата, сега ги оправям по един правилен начин. Всичко добро. Аз бях Антони Найдов, някъде от майтапа има някъде някаква непроверена част прямо чистотата, горе, надолу. Прямо различните професии. Благодаря за вниманието.